Кажи сега какви роднини сме ние. Ще кажа, нека да направи снимката. Аз отнемам в момента. Той се записва в момента, как говори. Записвам. Ние сме роднина, ти си с моята недялка втори братовчет. Пък аз с майка ти първи. От две сестри сме деца. Те колко сестри са били? Майка ти ли? Не, баба ми. Мамини, четири. И как се казва? Ами казва се най-голямата Рада. Сетне Въла. Стояна и Стана най-малката моята майка. Ти си на най-малката, пък моята майка... Аз съм на най-малката, на най-голямата. Дъщеря, най-голямата. Да. А майка му, неговата майка, на коя? На най-голямата. На най-голямата. Най-голямата, на Леля Рада. А са имали и трима братя? Да, трима братя имат. Те как се казваха? Казва се единия Стойко, единия Петър, единия Димитър. А кой е бил най-голям от всички? Всяка е Димитър. Димитър май най-голям. Димитър бил най-голям. Ама те нещо за имоти ли са се скарали, какво? Ами за имоти са се разпределили. Защото само мъжете взели. Да, само мъжете взели земя, пък на жените не дали нищо. И той съм чула от мамата. След това поправяме. Нали? В следващия... А как изглеждаха като хора, баба Рада и дядо Вълко? Баба Рада беше най-едра хубава жена, с широка рокля ходеше. Старата къща ходехме, имаше една голяма баджа с дърва, гори. Имаше едно като дрешниче, ма имаше и тъй една летвичка и чаршафчето закриваше дрешника. И беше много. И те са имали горе-долу, имотни са били? Имотни са, имаха така всичко хубаво. Имаха голяма градина хубава, имаха помпа на него време, прасета гледаше свако и най-хубави кочени цементирани, големи прасета, много прасета, лисерна в двора, градина, като влизали в селото в Пещеро, на майка ти беше писана тя градина. Да. На недялка. Знаете, ляво, точно тъй. И аз се ми жал за той Пещеро и един път ме заведи Пенчо на съдио за вода и като се разчувствах по този път, дето ми минали да ходи в Пещеро, сякаш ми стана едно, не мога да го обясна какво. Ама вие от Българово, Съдиево и Пещер? Да. Много интересно. И ходиме по два пъти в годината, защото на Димитров ден имат избор и на един ден на Язмичката. За леговита вода. А дали има пак сбор на Димитров ден? Не знам сега вече, аз много години не съм ходила, не знам. И те избряха вече роднините. То нямам и там роднини. Вярно ли, че моята баба Рада, на която аз съм кръстена, била с руса коса и сини очи? Вярно ли? Не помна, Раче, очите. Така ми е казвала майка ми, това помня. Аз съм била Вярно е. И на нея прилича Радка, другата. Да. Радка, Болента Рускина. Да. Болента Рускина. Тя с сини очи. Тя с зелени очи, Радка. Чакай, мъже, как се казва? Чанко. Чани. И те пострадаха много горки, нали, много момченца и този малкия, да. А големия какво става? Той още ли се каже? Не знам, за другите деца. Те в кое село бяха преди, бе? Деко, то са Велю Рача, от кое село беше майка? Горица. Горица. Къде е това Горица? Карнобашко ли? То имало тук майка Морийско. Не е по Морийското, Карнобашко. Карнобашко има и по Морийско има звуни. По Морийско го знам, той е тук. Не знам, да, тук е Горицата. Ама те не са с Горица. Не знам сега за Карнобашко, а? Да. Ама то беше отдавна. То беше отдавна. Това е Руен. По-скоро към Слънчев бряг е, да. А какво казваш, че Недялка и Марийка разпрягали... Недялка и Марийка разпрягат конете. Слако Вълка се върне от нивата, те му помагат веднага. Разпрягат или ще опрягат да отива на нивата. Защото кака Милица е по-голяма и тя беше женена там в едни хора. И ходехме там на нея на гости. Кака Ирина беше шивачка, тя нали за Петко се ожени там в селото. А пък кака Марийка и Недялка бяха момичета и много помагаха на дядо Вълко. На баба Рада баща и се казваше дядо Тодор, така ли? Да, дядо Тодор, но аз не го помна. Ами той идвал... Рано е умрял. А на кон кой е идвал? На кон, той с бял кон идвал в Българ. Кой идвал, ма ти не си го виждал? Аз не съм го виждал, аз не съм била родена. Брат ми каза големия Марин. Той не ми същ брат, ма много се обичаме с него. И да,
Знаехме доскоро, че той не ми е брат. Хората тогава ни казваха, тъй както тя окей такой, ти не си им дете, ти си храненик. Тогава хората не да знам, по-други бяха били. И ни толкова много се А обичаме. ти си на 82 години сега. 82 годишна. Жива и здрава, браво Пък са. бати и на 86-та така. Много добре. А Митко и по-малък и Тошката. Още двама брата има. И като бяхме с брат ми, то ми казвам, викаме, за куито и дете, ние не стигаме двама ми. Пък тия дето родиха, Митко ми родиха и Тошката. Бяла Добре, едната де. мама. А ви А? не сте ли мислиш за 3 деца? Не, За трето? не. Някой път не се ли случвало да стане пък Да стане пък да самотна. го махнеш? Да. Имаш ли такъв? Имаш такова нещо у вас, пап. И колко годишна беше ти тогава? Точно колкото е разликата, майка ти ми вика, от Пенчо до Недялка, от Недялка подиря, толкова с разлика аз съм забременяла. Работа на захарна фабрика ми сега. Има младички, те край мене и като телефоно. Аз викам, повръщам се и сякаш викам, умалява. Той едно младо. Отчувай, вика, докато е време, вика да се прегледаш. Отивам в файто и ми каза, бременна съм. Боже, ушвардим. Кот ме варди ли не знам. И каза ми да ида в една сряда и го махнах. Сама отидах, ни мъже ми не го виках нито нищо и нощувах у вас. Ами ти каза ли му на него или? Да, казах му, защото не може да ни му кажа. Де, Аз да знам. отсъствах и от работа. Да. Че се разбра всичко. Добре. Това беше тайна, бе! Това беше тайна! Ма сега Аз голям син. Сега научавам. Да имам бели. Голям.